Благодарение на това, че имаме дълъг уикенд, ни очаква поредно предизвикателно пътуване. Планът, който следваме от тук до река Арда, Дяволския мост, да провериме студено ли е да се спи на палатки на 20 септември и след това към село Жерна, да малко селски туризъм, прежоли, пракия. Ще видим. Току-що бяхме в... Снимай ме мене. Аз снимам. Току-що бяхме в Асеновград, където трябваше да проведем кратък инструктаж на брой продавачи как се работи с кредитна карта. Въпреки че момичета не знаеха какво е чип и опитаха като магнитна лента да го прокарат от всички страни на апарата. Ето вече сме на туристическото място. Ще продължим екстрите, да ви ги покажем и на вас. Течаща топла и студена вода, парно отопление, плюс печка за готвене, няколко вида скари, сушена риба, плод и зеленчук и оператора бутна лопаната за фурната за хляб. Разбира се, нашето заведение предлага и голям набор от седящи места, както може да забележите. За по-претенциозните в топлите горещи летни дни разполагаме и с частен плаж. Не на последно място! Там горе в ляво се намира Дяволския мост, всъщност причината, поради която сме тук. Ето това е сутрешния, или по-скоро рано обедната гледка на река Арда след Дяволския мост. Часът е 10:15. Никога не вярвайте на прогнозите за времето. Факт е, че синоптиците вчера предвещаваха дъжд в източните Родопи, а се оказа, че днес времето е подходящо за плаж и преходи. Видя ли там отражението? Така, намираме се в източната част на планина Родопите, между околността на село Патица, между село Кобиляне и село Дядовци. Вървиме по преди 5 века път, сега пътека, с огромно търговско значение, както за римляните, така и за турците, както се установи от последните проучвания. За времето си тази пътека са минавали множество търговци, повечето от които заможни, но не са преминавали просто така. Имало си своя такса. От храстите изкачал Индже войвода и казал, за да минеш, ке трябва да платиш. Този занаят се легализира и се създава дирекция пътна полиция към МВР. Сега тук не изкача никой да ми иска такса, но по пътищата и магистралите на България такси се искат много често. Higher than top class and touched by grace. It's a privilege like kings and queens, man. Walking naked during look at easy coal liners and through melancholy
Christmas trees. I've been doing nothing at all, working like a fool. I feel so high cause these drugs are fine. I drove by the river and stopped by the sea. Понеделник, всички екстри, баня, туалет, гипсокартон и аз. I feel so high cause these drugs are fine. Doing nothing at all, working like a fool. I feel so high cause these drugs are fine. Doing nothing at all, working like a fool. I feel so high cause these drugs are fine. I've been doing nothing at all, working like a fool. Doing nothing at all, working like a fool. My lady Godiva meets Lady Magnolia, La Niña, La Pinta, Santa Maria, Maverick, Madonna, Maybelline, Melinda, Big Tits of a Lover. Еми, брат, ще си мечтим само 3 минути и ще го... Какво си бърнеш екранчета е така? Се гледаш, докато снимаш. Кажи нещо на всеки. Жор, кажи нещо. Нямам какво да кажа, Кики. Това е синдром на човек, който кошта карата си. Чуй какво да кажеш. Кажи нещо. Не се чуда, като цяло не се говори. Кажи история. Аз съм тук само за изкуството, Кики.